Компанията Microsoft отчете нов рекорд на тримесечните си приходи. Подробностите от главния редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Бойо, здравей! Здравей, Живе! Какво показват данните за компанията? Да, точно така, както и ти каза, Microsoft отчете наистина рекордни тримесечни продажби, подкрепени от предизвиканото от пандемията търсене на видеоигри и ускореното възприемане на нейните услуги за изчислителни облаци по време на здравната криза. Ерата на отдалечената работа всъщност е истински благодат за Microsoft. В допълнение към продуктите за видеоигри и компютърни изчисления в облака, компанията постигна силни продажби на своите лаптопи и Surface, тъй като хората купуваха устройства за улесняване на работата от дома и дистанционното обучение. Използването на софтуера за сътрудничество на работното място на Microsoft Teams, което се превърна в приоритет на главния изпълнителен директор Сатя Надела, скочи по време на пандемията с предлагането на услуги като текстови чат или видеоконферентни връзки. Какво каза Надела? Това, на което бяхме свидетели през изминалата година, е зората на втората вълна на цифровата трансформация, която обхваща всяка компания и всяка индустрия. Фискалната нетна печалба за второто тримесечие е нараснала с над 30% до 15 милиарда и 500 милиона долара. Приходите се увеличават с 17% до 43 милиарда и 100 милиона долара, а тези данни надхвърлят очакванията на Wall Street за нетната печалба. Всъщност продажбите на всяко едно от трите подразделения на Microsoft надвишават средните оценки на анализаторите, разпитани от Bloomberg, а читателите на Investor могат да видят и в нашата страница интересна графика към статията, в която показваме поредицата от 3 месечия, в които Microsoft отчита ръст на приходите от над 10%, наистина доста впечатляващо. И да завършим с една любопитна новина за двамата най-богати в света. Какви са техните раздори, конфликти, какво се случва? Точно така, двамата най-богати хора в света кръстосаха шпаги пред федералните регулатори заради огромните сателитни интернет проекти, които техните компании управляват и развиват. Изпълнителният директор на SpaceX Илон Мъск се включи в Twitter във вторник, тъй като неговата компания работи за да убеди служителите на Федералната комисия по комуникациите, че трябва да позволи на SpaceX да премести някои от нейните сателити от проекта Starlink в по-ниски орбити от първоначално планираното. Amazon на Джеф Безос пък е сред компаниите, които оспорват искането на SpaceX с мотива, че модификацията ще попречи на други спътници. Какво казва Мъск в твит? Не е полезно на обществеността да пречи днес на Starlink за сметка на сателитната система на Amazon, която в най-добрия случай е на няколко години от експлоатацията. Amazon пък отговори със становище до медиите. Фактите са прости, казват от компанията на Безос. Проектирахме системата ни, тя се казва между другото Kuiper, за да избегнем смущения с Starlink, а сега SpaceX иска да промени дизайна на своята система. Тези промени не само създават по-опасна среда за възможни сблъсъци в космоса, но също така увеличават и радиосмущенията за клиентите. Въпреки това, което SpaceX публикува в Twitter, предложените от SpaceX промени биха затруднили конкуренцията. Очевидно е в интерес на SpaceX да задуши конкуренцията в зародиш, ако може, но със сигурност не е в интерес на обществеността. Със сигурност ще следим как ще се развият двата проекта. Както казах, Starlink е планът на SpaceX за изграждане на взаимосвързана интернет мрежа с около 12 000 сателита, предназначени да доставят високоскоростен интернет до всяка точка на планетата, а в момента в орбита вече са 1000 от тези сателита, като има и публична бета-версия, пусната през октомври миналата година на различни места по света. Amazon пък работи върху своя сателитен интернет, наречен Project Kuiper Air, но все още не е произвела нито един от своите над 32 000 сателита, които трябва също да бъдат в ниска околоземна орбита. Много ти благодаря. Подробности по тези теми четете в сайта InvestorBG.